И здравейте хора, аз съм Гуси. Днес ще играем в Pika Network. IP долу в описанието. И нека изберем какво ще играем, бе. Нали, не виждам смисъл, що да не изберем. Survival не, Factions не, OP Factions не, Kit PvP, Classic Skyblock опис. Ако искате, нали, да играем от някоя, като например Factions или OP Factions или Creative, пишете долу в коментарите, или като Kit PvP, OP Skyblock не, Galactics. Мисля да поиграм малко Galactics, защото не съм го играл и не знам какво е. What? Предполагам, че това се отваря. What? И предполагам, че това е PvP. Това е тежковица PvP. Molten 3. Oh. Това сигурно предполагам, че е ужасно. Molten 3. Да. Travelers. Или не знам, може би дадат Speed Boost. Не знам. Space Cloak. Shows plans current time. What? What? Okay. Dead Mask. Adrenaline 1. Disturbing Mask. What? Това? Thundering Blow 3. Това предполагам, че е добро. Така, Hoppers can be only purchased in shop. Oxygen Breaks in 3 TNT. Explorers Bedrock. What? Може да счупиш Bedrock? Really? Тук може да счупиш Bedrock. Чекайте да пробвам нещо от тия. Не. Well. That's pretty fucked up. Me don't like. Come on, spray chest, tab vote in order to see. Окей. Предполагам, че това е нещо като Factions. Или Factions и Survival в едно. Не знам, аз съм го играл преди това. Well, me don't like. Мисля да се върна нещо друго. Мисля да се върна в хъба. Така, Survival Games, Practice, Guild Wars. Скрими... Нямаше ли? Имаше едно нещо, където исках да играя, ама изглежда, че са го премахнали. Добре, играем Guild Wars. Изобщо не съм добър в строене. Така, хора, тук ще ви покажа тайната. Така, ще ви покажа тайната, къде се криете. Тук. Когато играете на кририца, тук в Pika Network, скрийте се на това място, защото е перфектно за криене и ми могат да не ви намерят никога, докато почне играта. Тази игра май да може да почне скоро. Добре. Се върнем когато почнем. Окей, хора, 10 секунди останаха. Събрахме се, хора. Влязох в друга стая, защото миналата не се събираха никакви хора. Събрахме се, хора. 3, 2, 1.
Yes! Накрая. И... Окей. Не мога пиша. Не мога кликвам, не мога фак. Ще направим Пикачу. Това ми... Бях ми пред очите, ние не я взех. Спокойно хора, пробил съм Пикачу и преди. Може и да не стане. Бих искал, ако мога да правя магията, да дадат на музичка тук, където да... И нямам магията, и не мога да добавя музичка. И това Пикачу уникално. Бам-бам. Червени бузи. Фак. Нямаме толкова много време, че направим перфектното Пикачу. Ще се опитам да го направя. Нямам толкова време, ама ще се опитам. Това трябва да е по-малко. Ако някой си помисля, че това... Не. Фак. Това мисля да го... Не знам. Май трябваше да направя арбитър. Пикачу. Това ще му устата. Това ще му почнем очите. Не знам какво очи са му, ама ще ги направя сини. Прави черни. Фак, нямам време. Нямам факано време. Това няма се получило добре. Ще стане ужасно. Значи е било добре някога, ама ще стане ужасно. Това не по-високо. Нямам ми остане време за опашката. Вуаля! Готово.
мишка. Както казах, перфе. I play Pokemon Go every day. И той направи същата мишка като моята. Само че по-добра. Уау, всички са направили Пикачу! Или по-точно Пика мишка. Или... да, пимишка. О, чакай, аз забравям да гласам. Ле, много съм зле. Окей. Да, но окей, защото не беше... не е по плана, иначе ще мога да... не беше по... подареното, не е покемон, това е покебол. Това не е... да. Да, окей, защото не е покемон. Защото не държи този покемон. Yay, mine! Пикастик. You don't fuck. They all gave me poop. Not the poop. Not the poop. Окей. Дам гуд. Защото ми забравихме името на този покемон, не го знам. Беше първото това Пикачу. Забелязах, че всички са направили Пикачу или покеболи. Явно всички харесват Пикачу. И сега това е решителния момент. 3, 2, 1. Second place! Това... Nice! Second place. Nice. Хора, знаете ли какво? Знаете ли, че има друго освен Майнкрафт в YouTube? Да, има. Има и Терария. Ако снимам на нея, може да я видите. Ако ми е достатъчно силен комп, може да я видите в канала ми. И, когато гледахте, коментирайте. Ако сте нови, абонирайте се. Ако ви е харесал клипа. Как му, ако не ви е харесал клипа, да лайкнете. И аз бях Гулси. И... чао!